Добра утро, Бургас! Започва сутрешния влог на телевизия Канал 0. Приключва работната седмица. Днес е петък, 16 юли. Горещо и слънчево време в Бургас без особени катаклизми. Казвам това, защото вече започнаха такива природни явления в западна и северо-западна България у нас. Придвижва се бурята и лошото време от Централна Европа. След малко в новините ще видите кадри от Германия, 56 души до момента са загиналите в невижданите бедствия там, поне в рамките на един или два човешки живота. Такова бедствие в тези части на света. Не е виждано много евакуирани, а опасността продължава да стои пред тях. Щетите от наводненията и бурята са огромни. А наистина, дано при нас да не се случва нищо подобно, прогнозата на синоптиците е за по-спокойно, хубаво и слънчево време и през почините дни дори малко ще се разхлади. По-спокойно ще премина и сутрешния блог тази сутрин. Разбира се, ще отчетем всичко важно от страната и света, както и от Бургас. Но ще си говорим за приятни и интересни неща. В случая как наш колега от телевизия канал 0 влезе в световните новини, след като се снима за немския Netflix. За тази платформа, добре позната на всички нас, как се случи това, ще разберем и от самата героиня. На видеото е Брян, тя ще бъде тук и ще видите това рекламно видео, което показва а, всъщност най-новия сериал на германския Netflix. Каква е тя там? Как се случи да попадне в рекламата? Ще ни разкаже лично тя наистина работата за такава световна платформа е на изключително високо Ниво, изключително престижна и за това какво е интересно е видяла там, с какви хора се е сблъскала и запознала. Ще разберем от нея като гост в студиото тази сутрин. Ще погледнем, разбира се, и към темите от печата. Сега започвам с новините. Германия потвърди смъртта на най-малко 59 души следствие на тежките наводнения в страната. Очаква се обаче техния брой да продължи да расте, тъй като има много изчезнали, властите нямат никаква информация. Забележете за над 1000 души в окръг Арвайлер, западна германска провинция, Райланд Фалц. В момента изхождаме от предположението, че има около 1300 изчезнали само в района на окръжния град Бат Ноанар Арвайлер. От сутринта е имало около 1000 обаждания. Спасителните операции продължават, се посочва в съобщение на преслужбата службата на окръга. Множество селища бяха заляти от бурно придошли реки, които буквално от нищото са помели домовете на хиляди германци. На 11 души нарасна броя на жертвите на наводненията само в южната част на Белгия, които се оказаха най-тежките за последните 20 години. Властите там потвърдиха гибелта на 11 души. Белгия също е много тежко засегната, безследно изчезнали са към момента. Трима спасители, които са спасявали хора, но тяхната лодка се преобълна. Върнала. Наводненията в Валония в южната част на Белгия започнаха още в сряда през нощта срещу четвъртък в резултат на изключително проливни дъждове. Нидерландия също, хиляди хора, призовани да напуснат домовете си, за да се спасят от наводненията заради а, прииждащите реки, няколко градове и села по течението на река Мас, провинция Лимбург, посъветваха хората да потърсят убежище далече от района заради голямата опасност домовете им да бъдат наводнени в близките часове. При нас катаклизмите са в друга посока, за щастие не до степен на катаклизми, а именно опасно-горещо време и опасно-високи температури, особено в някои райони от страната. Те достигат 39-40 градуса. По повод прогнозите за все по-горещо -по време и високи температури, инспекцията по труда отново напомни на работодателите, че законът им вменява задължението да въведат мерки за минимизиране на риска при работа, Прегряващ микроклимат. Ето какви условия трябва да бъдат, да отговаря работното място. Работата при високи температури, освен че намалява работоспособността и създава риск от инфаркти, инсулти, е предпоставка и за тежки трудови инциденти, най-вече заради забавени рефлекси на работещите, предупредиха от главна инспекция по труда. Поради тази причина инспекцията съветва дори при работа на открито такива мерки да бъдат въведени, макар че работодателите все още не са задължени при жълт код за опасни климатични явления. Съгласно препоръката, независимо от кодовете за опасни климатични явления, при работа на закрито са регламентирани оптималните температури в работните помещения между 18 и 25 градуса според типа работа. При определени условия са посочени и допустими температури, които могат да достигнат и до 33 градуса. При работа на открито мерките са задължителни при подадени оранжев и червен код. Първа прес-конференция след изборите на 11 юли се очаква да дадат днес от политическа партия «Има такъв народ» победителите на тези избори. Междувременно лидерът Слави Трифонов оттегли кандидатурата на Николай Василев за премьер. А, спомняте си, това бе предложението му за министър-председател на кабинета, който предложи Слави Трифонов. А, а, с доста голяма обида коментира той отношението към проекта Кабинета, който а, Слави Трифонов а, представи. Съставен, както казва той, цитирам, само от високообразовани професионалисти с ясни приоритети. Предложих и економиста Николай Василев, човек с опит в политиката в администрацията и в реалния бизнес, казва още Слави Трифонов. И добавя, че само за три дена върху него се изляла, цитирам, огромна помия. Това била причината той да оттегли кандидатурата, а ние очакваме новата кандидатура за министър-председател, която се надяваме да чуем днес. Няма нужда от нестабилност и нови избори. Трябва да се изчегърта моделът ГЕРБ. За пореден път бе категоричен лидерът на има такъв народ, но всъщност и за първи път заявява с такава твърдост, че той не иска нови избори и ще направи всичко възможно да състави правителство. Сега за пореден а, път, а, всъщност обявихме ви ги още в новините вчера, но да видим колко мандата получава всяка една политическа партия от шесте, които влизат в новия парламент, 46-тото народно събрание, Централната избирателна комисия ги обяви, а днес се очаква да бъдат обявени и конкретно имената на депутатите от тези мандати. Да видим. Според решението на комисията «Има такъв народ» ще бъде представена с 65 депутатски места в новия парламент. Герб СДС е, има с два депутата по-малко – 63-ма. За третата политическа сила БСП депутатите са 36. Демократична България разполага с 34 депутатски места, а Движението за права и свободи с 29 – за най-малката партия в новия парламент изправи се мутриван остават 13 мандата. След направените проверки отстраняване на грешките, действителните гласове в изборите са били 2 милиона 440 419. 35 021 избиратели са гласували с «Не подкрепям никого». Няма да има независими народни представители – Лидерът на Герб Бойко Борисов няма да е депутат. След дълги дебати и няколко гласувания, повечето от членовете на ЦИК решиха да уважат заявлението му да се откаже от мястото си в Народното събрание. И сега поглед към войната по пътищата. Изключително много пътно-транспортни инциденти по традиция. Тяхната бройка скача през лятото, през летния туристически сезон. Да не коментираме, че в момента тъкът и много тежки ремонти по автомагистрала Тракия. А по автомагистралата има разположени само 4 работещи камери за видеонаблюдение. То, тоест контрола е занижен при този трафик и наплив към морето, движение по автомагистралата, така че не е лошо да повишим нашата бдителност, откат път на полиция, така алармират и препоръчват. Ако видим груби нарушения на движението по вътичетата, да се обадим на телефон 112. Трябва да запишем регистрационния номер на колата, трябва да опишем и точно какво се е случило, като подадем сигнала. Пътищата трябва да са осеяни с камери. Това коментират експерти и специалисти. Трябва да се промени подходът към нарушенията. Бдителността трябва да се внедрят в системата на Мевере. Камерите на то, системата. За съжаление има ръст от началото на годината и то не на пътно-транспортните происшествия са загинали. Влизаме в най-кървавите месеци. Алармират а, още експерти през юли. Август и септември загиват обикновено около 70-80 души месечно. Сами разбирате, че до края на лятото 200 души ще загинат при катастрофи. Това е гарантирано, за съжаление, а, съобщават още експерти сега към любопитното, което се случва в Бургас по време на летния туристически сезон и което привлича толкова много туристи. Виждате, градът вече наистина прелива от гости. Богата програма в различни стилове предлага тази година фестивал «Джаз Бургас» А, той стартира от днес и ще продължи през целия уикенд. А уикенда ще бъде културен, тематичен уикенд, съобщават от Община Бургас, с множество културни събития, но и атракции, партита на плажа и на много точки на града. Да видим още. Утре започва един от най-интересните тематични уикенди в Морския град. Любителите на хубавата музика ще могат да се насладят на редица джаз парчета на флората. Джаз фестивал ще продължи от 16 до 18 юли. Тази седмица е джаз и кино уикенд в Бургас. Най-важните ни събития са джаз феста, който традиционно се провежда в експозиционен център «Флора». Също така кинофестивалът на Емил Ванесов, а има и много плажни партита. Въпреки, че плажният уикенд беше миналата седмица, сега продължаваме Плаж край моря ще бъде сцена на тридневен плажен фестивал с много музика и интересни а, други сцени. Известни музиканти от цялата страна ще озвучават откритата сцена на джаз в Бургас в двора на експоцентър Флора. Всички фенове на музикалното изкуство могат да се подготвят за незабравимо изживяване, обещават от община Бургас. По протежение на целия Бургаски плаш, ще могат хората всеки ден да бъдат свидетели, посетители, публика на интересни концерти с изпълнители от цялата страна, така че следете нашата програма и ще откриете вашето нещо в Бургас. Със старта на най-горещия месец през годината август, гостите на града и Бургас пък ще бъдат изненадани в най-горещия месец с второто издание на сладоледения фестивал в зоната на обществен достъп на морска гара Бургас. Ето така изглежда Бургас, прекрасен е. Очакваме своите гости. Добра новина от автомагистрала Тракия и то от тази сутрин пускат движението в платното за Бургас в ремонтираните над 23 км от автомагистрала Тракия в участъка между пътните възли Черпан, Исток и Стара Загора. Знаете, един ужасен участък, в който движението беше и с ограничена скорост. Движението в платното за София се очаква да бъде възстановено в края на следващата седмица. До пътуващите от Бургас към столицата ще се отклоняват при пътен възел Стара Загора по път 1-5 до пътен възел Стара загора Колю ганчев и ще продължават по пътен възел Черпан-Исток, за да се качат отново на автомагистрала Атракия. Има и альтернативен маршрут на подбалканския път София-Бургас, но участъка в посока Бургас е вече открит, т.е. възстановена. Носимо способност на пътното тяло подобрено отводняване, нова асфалтова настилка, ограничителни системи или мантинели, маркировка и знаци, с една дума, напълно готов. И отново поглед към бургаските атракции. Една от тях, несъмнено, е Танасовско езеро. Все повече творци от цялата страна са привлечени от красотата на бургаските езера. Атанасовско езеро е вдъхновило дори артисти от далечни дестинации, които пристигат тук специално за да го видят и да го нарисуват, например, заедно с неговите редки и любими обитатели. Трите езера и морето на Бургас са притегателната точка за всеки турист, но прелесната природа и птиците привличат и много художници и фотографии. Много се радваме, че езерата стават все по-привлекателни за хора не специалисти, нали? не специално бърдо очерите, които идват да гледат само птици. А напоследък все повече артисти се вдъхновяват от Танасовско езеро и от другите влажни зони. В момента на симбиотично рисува една млада художничка Биляна Дешева, вдъхновена от езерото, въпреки че не е от Бругас, идва специално от София, нае си квартира за един месец и вече от началото на юли действа активно. Водим я с нас, когато имаме някакви обиколки из езерото ходи вече на Помориско езеро, на, на, пода предстои да отиде. Важните зони привличат все по-големи групи ученици, които искат да научат за богатото разнообразие на природата и животните в района. В, в момента Танасовско езеро е пълно с птици, приключва гнездовия сезон на тези, които гнездят в езерото, са плеклюни, кокилобегачи, ангъчи. Дори вчера бяхме в езерото и правихме обиколка. Видяхме една двойка къчи с 12 малки, малките кокило бегачи. Но хубавото е, че сега започват да идват и големите ята на дъждосвирците. В момента в езерото има над хиляда розови фламинги. Освен това, Атанасовско езеро се превърна в най-известната спа територия на открито, която привлича в розовите си басейни не само бургазли, но и гости, и туристи, и чужденци. А омазаните в Калтела вече не впечатляват многобройните посетители, а ги подканят да се присъединят към здравословния отбор. Природозащитен център Пода е притегателен за тези, които искат да се докоснат до богатия свят на птиците. Мандра и Вая предлагат отлични условия за риболов, а Атанасовско езеро осигурява солта на България. Езерата имат защитна роля срещу наводнения, важни са за фотосинтезата, кръговрата на хранителните вещества и на водата. Не случайно, освен многохилядните ята на розовите пеликани, през есента на патиците и гъските през зимата, на съблеклюните през лятото най-голямата атракция са над 300 птици розово фламинго, които избраха Бургас за своя постоянна спирка. Отвори официално вече и фестивалът на Пясъчните фигури с нощи. Беше официалното откриване. Работното време на фестивал с нощи беше вход свободен за всички граждани и гости, които присъстваха, а иначе работното време ще е от 9 до 21 часа. Без почивен ден и това до края на септември. Кметът на Бургас Димитър Никол заяви, че ще се спази традицията а, в а, първата вечер за а, вход свободен за всички посетители а, с жива музика, в приятна атмосфера. Фигурите от пясък и тази година са великолепни и интересни. В естествен размер на от пясък техните автори са само българи, Благодарим за вложените труд и въображение допълни кметът, а темата на новото издание на фестивала е «Децата пожелаха». Това е наистина бургас гъмжи от хора и от атрактивни събития. Лично аз нощи се натъквах почти на всеки ъгъл на музикални партита, понякога организирани импровизирано, но с интересни банди, музикални събития. А, хората се събират а, и а, се включват в а, всички събития, организирани и от Общината, а в почивните дни ще гъмжат от подобни предложения. Следете ги на сайта на Община Бургас. Това е от новините. Сега продължавам а, с прегледа на печата веднага, след което ще ви поканим на снимки и то не къде да е, а в немския Netflix. Това е Вестник Труд и водещите теми в петък 16 юли. Нова афера. Нова Далавера излиза. Бъдещата кола от Ловит, ловеч уж германска, но с албански собственици. Български части, наши пари и проект от 2017 година. Забележете. И това от Труд го наричат афера за 34 милиона евро с електромобили. Инвеститорите започнали бизнеса си с перални втора употреба проследена е дейността на фирмата. Колата ще върши работа само като пазарска количка е другата квалификация на а, идеята. А, така, доста крайно звучат а, всички тези коментари. А, богати собственици от албански происход, запоснали бизнеса си, спирални втора употреба, стоят зад новия проект за производство на електромобили у нас. Марката е Next Go Mobile, показа разследване на Вестник Труд. Теренът в Ловеч, където ще се изгражда заводът, е собственост на Дружеството Балкан, свързано с Кирил Домошчиев. Председателят на борда на директорите е Али Визваеи и заяви пред медии, че Домошчиев е съинвеститор и ще бъде в борда на директорите на Българското дружество на производителя. Ако искате да проследите още от а, предложението за това да станем производители на електромобили, а, да бъде създадена тази фирма в Ловеч, на втора и трета страница а, много голяма тема на вестника, където са разгледани най-различни аспекти а, на това, но най-вече, както виждате, проследена е дейността на въпросната албанска фирма. Бойко Борисов виждаме тук, веднага след като излезе от разпит, знаете, той беше привикан в главна дирекция на полицията, за да дава сведения. Той каза, дадох сведения по три сигнала за заплахи да ги ям. Лидера се яви вчера в дирекция на полицията, думите му бяха заглушавани от скандирания и десетки симпатизанти, дошли за подкрепа на Борисов. Анализ на Антон Гицов на страница 15 на вестник Труд за Николай Василев, който а, вече е оттеглен от предложението за кабинет на Слави Трифонов. А, той беше номиниран за министър-председател в този проекто кабинет. Николай Василев и странната приватизация на БТК. Ново припомняне. На страница 15 прочетете, ако сте забравили анализ на Костадин Филипов на страница 10. Тя е отново по темата Македония, брадвата на Заев не удря на едно и също място, предупреждава той, къде са подводните камъни, къде е коварството на нашите македонски събратия. Прочетете на страница 10, явно. Не останаха доволни, че ще ги водим в космоса. И продължават заяжданията на тема Европейски съюз. А, да, има и още едно заглавие, свързано с Николай Василев и Слави Трифонов на страница четвърта. А то пък е под грив Тук има, тук нема премьер в шоуто. Слави оттегли Николай Василев. Днес, разбира се, очакваме повече новини от има такъв народ. Те обещаха специална прес-конференция, първата разширена прес-конференция, която ще дадат от политическата партия победител от изборите на 11 юли. И се надяваме да разберем какви са новите идеи за съставяне на правителство. Слави Трифонов подчерта, че България не се нуждае от нови избори, и че трябва да се състави правителство. Новините следим в нашите емисии. Следете ги и вие с нас. Добро утро, Бургас! Продължава само за приятни неща. Ще говорим до края на предаването. Забравяме всичко лошо, което се случва и преминаваме в магията на филмите, на заснемането на тези филми, на сериалите, на рекламите и то на такова ниво, което предлага платформата Netflix. Сега в студиото е Смерай Брям. Здравей, Смерай! М -м -м -м. Наистина тръгна ти кариерата, както се казва, да снимаш за големи платформи. Всичко това тръгна от участието ти. В едно прекрасно видео на Глория Петкова, една българска изпълнителка, една красива топ-моделка, която направи песен Така ли е? Да, всичко започна от клипайдън от май на Глория. Всъщност кастинг агентите са ме видели в нейния клип, са направили връзка с нея, защото и тя като е работила с тях е снимала за техни проекти. И, uh... Виждаме те тук, колко си красива в това видео. Много интересно, много uh, така ангажирано, но в същото време и много um, любимо стана то като музика и като uh, визия на всички. Ето, това е красивата Глория Петкова, в който проект ти участва за първи път. А нека си припомним uh, как попадна първо там, при Глория. А, значи спорта винаги е било нещо водещо при мене и там попаднах от спорта. Там кастинг агенти пък са от българската а, паралимпийска федерация, са намерили едни мои снимки в а, Италия от едно състезание, и оттам се им трябвало такъв, а, тип, тип, такъв чуваш. Да, а, а, такъв типаж. Оттам се свързаха с, а, с мен. И така, попаднах пък за клипа на Гория. По този начин, разбира се, като минаваш предварителен кастинг, дали. Всъщност, кастинг агентите те намират и те предлагат, така се казва, на клиентите, защото те така се водят. И ако те те одобрят, след това минаваш през няколко снимки. За съжаление, аз не съм в София и съм в Бургас и при мен става, нямат как да имат контакт с мен и не мога да присъствам. Другите предварително ходят на няколко, няколко пъти и се виждат. Докато при мен е абсолютна изненада, виждат ме само на снимки и се виждам буквално на, на снимачната площадка. Дори нямам, а, а, не мога да ги видя предварително по никакъв начин, но това в София се случва. Аз... Аз си спомням вълнението ти при първото ти участие в такова видео на високо ниво. А тогава от снимките, от работата, ти беше много силно впечатлена. Да, бях впечатлена, защото тогава за първи път се видях в визи, в които никога преди това не съм се обличала. Пак казвам, съм спортна натура и да. такива дрехи. се видява замай... официална, елегантна. Да, са странни и емоцията, която пък, когато застанеш да снимаш, зад, нали, да, да те снимат е много различна. Тоест за много кратко време трябва да, да дадеш най-доброто от себе си. И като казвам да дадеш, ти по този начин трябва да го изиграеш, за да може да въздействаш. И е много, много интересно. Да, интересно. Тогава за първи път се изблъскати е наистина с поставянето на такива актьорски задачи за поведение и за а, много точно показване на състояние, на мимика и така нататък. Да, там трябваше, в клипа трябваше да сменя три визии, да из... абсолютно три различни типажа пък трябваше да изиграя. Първата трябваше да е изключително натурална, нежна визия. След това имах в червено, която беше доста, да кажем, по-скандална като вам. Агресивна, А третата да. вече трябваше да изиграе някакъв френски шик и някаква богата, да кажем, наследница, буквално така ми беше интерпретирано и всичко това за няколко секунди трябва да можеш да го да. предадеш. Ще говорим още за тези сложни актьорски задачи, но нека разкажем сега всъщност как попадна в кастинга и на такава световна платформа. Вероятно, или не знам, ти ще обясниш, попадаш ли в някакъв каталог, след като примерно участва в първото си престижно видео, в клипа на Глория Петкова, попадаш ли в някакъв каталог или по друг начин от Netflix? Uh, са те видели, как са те забелязали? Uh, както казах преди малко, кастинг агентката uh, ме е гледала в, uh, като, в клипа на Глория, след като от Netflix са решили да снимат в България и на тях им трябва точно uh, такъв тип uh, като мен тя е, те започват да търсят и аз до тогава не бях в каталог. Да. Не съм била в каталог. Просто наистина нещата се случват абсолютно случайно. А, и тя ме помоли дали съм съгласна да снимам за този проект. Кажи ми как реагираш? Шаш шашна ли се? Как въобще. Ами да, това? аз бях в Поморие даже и не се чуваше въобще. В първия момент си помислих, че някой Някако ме занимава. Не, не, че е грешка, че някой ме занимава с... за някаква друга работа. Докато ни каза Гория Петкова ми даде телефона, и аз към момент да се изтегля на по-тихо нали, тихо място. място. А, тя ми разказа набързо за какво става на въпрос. А, поиска от мене няколко снимки и дали имам интерес въобще да снимам. А, е, като... ти какво отговори? <съква> да, казах, че ми се струва това, което ми разказва, че е интересно. Това са кадри, ето, от Вече самата от, реклама. Ето, виждаме те тук. След малко ще ни разкажеш тази сцена, която е толкова кратка, колко време е снимана. Разбира се, тук има леко нецензурни кадри, но не е кой знае какво. В крайна сметка, плаш, лято, море, свикнали сме на подобни гледки. Но а, наистина, а, така попадайки там, попадайки на, на снимките на а, тази платформа, какви а, бяха мотивите им? Ти разказа, че а, те търсят а, различния а, тип артист. Тоест, момичета има много... Нали, които са долу-горе едни и същи. Но... А, значи, в, в самия а, клип, а, сериала, всъщност за който се снима, това е реклама за сериал ко... по тази платформа, а, трябваше да се изиграят 6 майки, и тези 6 майки бяха абсолютно различен а, тип и различно а, поведение. Аз бях избрана за майка номер 5, така се водеше, да. която трябваше е бизнес-дама, да. и имам две деца, близнаци и младчета, с които снимах. Аз единствено снимах с деца, т.е. на моята сцена единствено бяха децата, притесних се, защото едно е когато играеш сам, друго е когато трябва, нали, и деца, не знаех как ще да си се случат тях, да. нещата. Но слава богу всичко мина. По-неприятното беше в началото започнаха малко минорно снимките ми, защото а, бях си направила една интервенция на устните преди а, обаче преди въобще да снимки. разбера, че ще снимам и а, все още всичко се разви много бързо, буквално за три дена а, се развиха нещата и попаднах на снимачната площадка и за съжаление имах един отток и така И бях... за малко да изтървеш този шанс. Да, и когато попаднах самата режисьорка, всъщност не знаех, че ще снимам с немски екип. Бях подготвена, че ще бъде за чужда продукция, но не знаех, че снимачният екип ще бъде от... Изцяло немски. Да, ще има режисьорката, ще бъде от Германия, това не го знаех. И когато попаднах вече, нали, казах последния момент. И тя, когато ме видя, и е, казала на кастинг агентката, че това момиче не е. Не е същото. същото. Да, да, друго е дошло. Заради отока на, да. сам, на самите устни, който имах. Интересно и... е тогава какво ти казаха. Какво не трябва да правиш? Значи не трябва да променяш драстично визията си, т.е. това, което показваш на снимки, трябва да го спазваш. И сега, когато си написано, че си бяла, т.е. Нали, имаш специали... специални характеристики, няма как това нещо да се явиш примерно с... А... Изведнъж да си почерняла от, тъм, сър... от слънцето. Да, да. някакви драстични промени не трябва да имаш по себе си, защото в крайна сметка ти си избран точно заради това, защото в клипа виждаме, че има ам, актриса, която е доста ам, с по-такава визия пишна, да кажем, и има доста промени, но... Да. Но а, тя така се е представила но, още точно в така и тя точно да. за това е избрана и казват, че твой тип е натурален и ти да. трябва да спазваш тази визия. А... Не дай си Боже да си промениш прическата, цвета на косата или нещо, нямаш право. Ами така, когато са те вземали, т.е. си абсолютно отиваш без грим, без кои след това вече разбрах, когато снимах за, за кастинг агенцията сега. Когато ми направиха портфолио, да, те снимаха абсолютно натурално, без нищо на косата, без никакъв грим. Снимат двата профила в центъра, снимат след това, показваш двете си ръце по този начин. И въобще тези неща не ги знаех и изпращах снимки с грим, докато наистина за клипа на Глория. тогава на тези снимки нямах никакъв... Грим а, на състезанията в Италия. Оттам са ме взели от стадиона. Да. И ти са харесали точно тази визия? Да, по точно тът, така избират всъщност, а, за да могат те да моделират и ти си да. един продукт в ръцете им и те. А... След малко ще разкажеш вече как към самия Грим, но нека сега да уточним. Отиваш на снимките на едно видео, което е предназначено. За реклама на нов сериал на Netflix. Защо обаче тази реклама а, не се снима с а, истинските актьори от а, сериала? Защото а, Netflix де са избрали а, този вариант, за да изкрият а, лицата на актьорите, т.е. интереса да бъде а, доста а, по-интригуващ. Да. Нашата задача обаче беше, понеже ние снимахме съвместно с. А, а, освен за сериала, снимаме съвместно с спонсори, които а, а, те всъщност инвестират в тази реклама, и, и затова избира точно този начин. И аз, освен, че трябваше да задоволя на желанията на Netflix, трябваше да задоволя желанията на самите спонсори, и те бяха 8 човека. Т.е. ти снимаш, докато задоволиш пълната картина, всички да са съгласни на тези 8 човека, за да спреш да снимаш, за да се получи, крайния, да се получи продукт. крайния продукт. Наистина много, много сериозна задача. Разкажи ни, например, за тази сцена, която видяхме, в която ти просто си с тези типични маски за очите, които така, особено богатите дами много използват, за да си осигурят спокойствие и релакс. Тази сцена, в която нищо, кой знае какво не се случва. Колко време я снимахте? Тази сцена, в която нищо не се случва, ми костваше 2 часа снимки, защото на пръв прочих прочетах, че ще бъда легнала с една маска. Казвам чудесно, ще полежа 15 на минути и всичко ще приключи. Но, да, но... но това въобще не се оказа точно така. Снимах точно 2 часа тази сцена. Защото се изкосоряваха детайли до най-малкия проблем. Ето, виждаме сцената. Да, ето, това е прослоботата сцена. Като... А това е вече следващата, за която ще разкажем а, след малко. Тук има вече, виждат се и двете дечица, които са ти дечица, две момченца, близнаци, май доколкото. Да, близнаци. Ги Много са... атрактивни. Ето ги отново тук с. А... Това е тяхната сестричка, така че те пък участваха с близначетата, с сестричката, която и тя взе участ. Малко бебе на 8 месеца, мисля, че беше, което беше още затрудняваше <сътруднява> малко снимките, защото докато трябва бързо да се сниме правилните кадри, защото децата не могат да пресипят дълго. Да. И което трябваше наистина да бъдем изключително мобилизирани, за да може и ни самите да не заради нас да не правим нови и нови, а просто ако има нещо заради децата и ние трябваше да. А на мен, разбира се, се падна честа да бъдат до мен и трябваше и с това, и да, с това да се това да се справиш, точно така. И като казахме тази сцена, че ти е струвала два часа а, така концентрация и трябвало е да изразяваш и определена мимика а, да, през това време. Да, трябваше да направя Но, така, че... В един момент се усмихваш леко. Ами трябваше да, да, да изиграя това, че сънувам нещо хубаво и смятам, че че се е, се е получило много добре, наистина се е получило. Да не говорим а, пък за следващата сцена, която видяхме и която така а, се оказва, че актьорската задача а, е била особено сложна, тъй като са ти поставили по десетобалната система да изиграеш нещо. Какво беше то? Да, пак казвам, че режисьорката беше от Германия, т.е. абсолютно целият екип говориха на английски. Аз срам, срам не, не говори английски, което още повече ми беше. А... Обаче, обещах да се захванеш да учиш. Щом вече ще снимаш за големи платформи. Беше трудно. Да, имаше и българи, нали, които. Ти обясняват, но аз общо заето разбирам какво иска да ми каже, но аз не мога да отговоря, не мога да я отвърна всъщност да говоря с нея. И те ми обясниха, че от 10 емоция на строгост трябва да изиграе 3, при което наистина е много а, интересно. Как, как се случва сега това 3? Трябва да си строга от 10 ти до 3, да не си повече. 4, да ни, 5, 6. Да, не да не съм. Също времено не трябва да изразява а, отекчение, не трябва да изглеждам злобно, защото когато си строг, не трябва. т.е. трябва да изиграят, така, че всичко е наред. Децата се забавляват, а те блъскат масата, фърчат сокове, някакви такива неща. Трябва това нещо да се. А, ти да реагираш като. Да, да не Да, въобще, да не го забелязваш. Тоест, .е. да, то, трябва да имаш тежка бизнес визия и общо взето а, това е много далече от мен, защото аз съм а, усмихната и, и когато трябва да ме снимат, аз се усмихвам и знам, че ми се получава, но такова е нещо, за първи път ми се случва, т.е. толкова строго Такава тежка сцена да изиграеш. Да, и да нямаш право да се усмихваш, Тоест, .е. абсолютно ми вземат оръжието, което знам, че ми е в силата. Както казах, не говоря и езика, и единственото, което ми остава, това е да го изиграя. По интуиция. И в крайна сметка се получава много добре, тъй като отзивите на екипа са били чудесни. Всички те са те поздравили, в, а, изпратиха ти съобщения, меседжи, в които те поздравяват. Кажи какво казват за работата ти. Накрая наистина бях много впечатлена, когато приключих снимките и целият екип режисерката каза, това са последните кадри на Есмерайни, къде аплодирам и излезнаха с абсолютно всички започнаха да благодарят за снимките, което за мен беше много Също странен, странен начин. Ние българите не работим по такъв. Ние не се подкрепяме, напротив. Да. да, и само да кажа, че бяха осигурили абсолютно всички условия. Кастинг режисерката каза, ако ние не ти осигурим условия, за съжаление няма да можеш да снимаш. Тоест, трябва да направим всичко възможно. Специална химическа туалетна за хора бяха докарали на Терен, защото и там имаше нали, в тази резиденция, но тя не беше достъпна за мен. Но немците са казали, ако това не се случи от самия нали, хотел, престоя да е уют, да, да се чувства добре на снимките, няма да за съжаление да изберем. Но те направиха всичко възможно, което им благодаря. Те явно по закон са задължени за тези неща. Хората имат закони, пак не като у нас. Кой го е гриж за тези неща? А коя е тази резиденция? Къде е? Да не. Само някой хотел, да не кажем. Да... В София се намира резиденция, тера се казва. Някаква, някаква царска резиденция ли е? А, доколкото разбрах е било бившо консулство на Република Корея, мисля, че така че е доста стара аристократична да, сграда. Да, вътре е изключително пишно декорирана с сини тежки полюлеи, като наистина е направено като снимачна пощатка. И в крайна сметка, колко трае а, цялото видео а, на... Видеото е а, около 2 минути и половина. А, за, това две, за тези 2 минути, две минути и, половина, и половина снимахме два дена. От сутрин да. до вечер по 12 часа. Ето, това е да да има ниво, да има професионализъм в а, снимането на нещо. Сега Надяваш ли се вече да те търсят и за други снимки, дадоха ли такива заявки, след като вече на Европейско ниво, на световно, да не кажем, ставаш известна? Ами, е, самите е, аз не бях ги добавил, пак казвам, нали не говоря английски, нямаше как сега да ги добавям в е, е, платформите другите, и на тях им беше доста сложно, защото. Другите момичета ги добавиха по този начин. А, при мен се случи, че те трябваше да ме търсят и да ме добавят. А, и да, наистина, с нощи даже режисьорката ми пишеше, че най-много се радва, че най-накрая ме е намерила. И наистина. С нощи отново ти писа. Да, публикуват е, основно една хоп. снимка с моето лице и с прословутия вестник се върти. Да. Е, а, е, сега ще я видим отново. доста активно. Да, тук е, да е интересен момент. Че а, сега, това видео, след като е пуснато от платформата, то се публикува и от много сайтове в Германия, а, за да нали, се информират хората за новата продукция на Netflix. Да, да се види, че ще има нов сериал, който между другото вече е тръгнал. Да, вече е тръгнал, така че той сериала може да се гледа в, а, абсурд, да, в тази платформа в, в да. тази платформа, не само в, и в Германия. Да, и в да. българската, може. Е а... там да уточним, че там не играеш. За да, още. в сериала ни <същи> <същи> Да, само в рекламата. Само сам в рекламата. Да, вече споменахме, че видеото е направено. Ето, виждаме го отново. Направено е за да рекламира този, тази нова продукция на Netflix. Ето, всъщност... Ето е снимката, която се върти да, в с... да, световните сайтове. Да, това е... Да. Прословутата Behind the scenes, зад, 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 зад колисите, за сцената. Да, пише мама Ком Глайх. Това са снимките от фотографите, които са избрали. Гледам, че да, дори не съм разбрала кога са ме снимали. Да. Разпъстриняват се тези да. фотографии. Ето тук от мейкинга, uh, от... Uh, от, uh, от Явно има избор, като смятам, че съм малко по-нетрадиционен типаж, най-вероятно. Да, това са ти казали, е, че си интересен. интересен различен, да. различен типаж. Може би с това съм привлякла внимание и те се разпространяват. В момента, като сторите всички пускат, за мен е малко странно това да, нещо. защото не, не съм да свикнала, пък и съм доста срамежлива като цяло, ти си си едно бургаско момиче, <сък> това е, но вече известно може да се каже. <сък> така че пожелавам ти смерай. Нещата наистина да продължат да се развиват така, а, защото за всичко това, което казваш, да, нужен е шанс. А, нужно е да имаш а, тези дадености, а, това излъчване, е Но е нужен и голям кораж и много, много работа. Нещо, което ти през целия си живот. И до днес не спираш да правиш, да търсиш, да работиш и да се развиваш. Ами, смятам, че ако се спреш, важно дали продължаваш с малки крачки, трябва да вървиш. Ако спреш, т.е. всичко свършва и не смятам, че а, живота, каквото и да ти предложи, а, трябва да продължиш, въпреки всичките а, неща, които ти се случват. Всички изпитания. И смятам, че винаги има една доза. Не може да ти се случват само лоши работи, както и не може да ти се случват само, само хубави работи. Да. И винаги за това хората сказали, ако искате да видите дъгата, трябва да изтърпите дъжда. Така че и аз следвам тази максима. А, когато е лошо, гледам да си, науч... да си взема полуката и уродците, да, да уроците да си ги науча и да Продължа нататък. Когато е пък хубаво, гледам да грабя пък с пълни шепи, защото не знаеш това кога ще свърши. Така че. Чудесно казано, да вземаме, да грабим с пълни шепи, когато се случват хубави неща, защото наистина не знаем на следващия ден какво ни готви съдбата. Не само ден, толкова много бързо се развиват Но... на нещата, че не знаеш просто за секунди какво следва и как може живота ти просто за части от секундата да се промени, преобърне, както за хубаво, така и за добро. Тоест, с един телефонен разговор се оказваш на Снимки, а пък за, да кажем, за няколко стотни, с едно невнимание, пък се оказва в, в количка за цял живот. Така че, а, затова казвам, че при мен емоциите са от а, доста крайни, от много плюс до много минус, но аз съм благодарна за всичко това, защото в крайна сметка. Това ме изгради като човек и ме направи това, което съм мисля, в Аз мисля, че ще продължава да те изгражда и а, всъщност а, много хубави неща ти предстоят. След всичко, което а, видяхме, аз съм убедена в това и съм сигурна, че скоро ще има и нова покана. А, пожелавам ти го, пожелавам ти да ставаш все по-уверена и все с повече самочувствие и бързо да научиш английски. Да, това задължително трябва да се а, повтори, защото с пак да комуникирам с нея, просто да. а, толкова много ми е притеснително и сложно и изглежда, да, нали, че се бавя, се... но просто докато да Отговориш. направя преем, да върна да правилното, наистина, а, понякога наистина се чувствам доста... Uh, глупаво, да, аз говоря uh, език, но просто говоря турски, да, с него да. справям чудесно. Uh, И има... също ти върши много работа. Много работа, ти пътуваш ми върши. често да, в Турция, но... но... Ето. А, пък е малко срамно, защото съм завършила колежа в Бургас по туризъм с немски язик, но след а, инцидента, който се случи, просто не знам защо мозъка, при, когато имаш напръжение, да, е да, и изтрива информация. Yeah. При мен се случи точно така с немския. С езика. Аз, да, имах отлична оценка по немски язик и винаги съм била много добра, но това се случи за съжаление. Психолозите казват, че това е, може някога ще се върне. Ще се отключи точно това, ще тях да ти кажа да се захваниш а, за работа и нещата ще се случат. А ти знаеш как. Знаеш как да започваш, да стартираш наново, да, да работиш а, много. Благодаря ти, че беше с нас това зареждащо, не само видео, но и а, послание което ни е отправи, а ние ще завършим в петък работната седмица и сутрешния блог с това видео, което наистина говори много, макар и на немски. Довиждане, бъдете с нас и в понеделник в 8.